Това тук са подземията или мазетата на физически факултет, които ще се преобразуват така, че станат едни световни лаборатории в областта на фотониката. Това ще се реализира чрез наш инфраструктурен проект на Министерството на образованието, ХЕФЕС, който е по екстремална светлина в инфрачервената област. И всъщност по този начин се създават условия за известни учени в целия свят, които имат принос към различни области, да могат да се интегрират и да направят свои групи в България. За работа, свързана с съвременни проблеми на полупроводниковата индустрия, на медицината, на биологията. Т.е. фотониката като интердисциплинарен платформа, тя позволява да реши въпроси, където до този момент не са решени в тези области. Науката винаги е била скъпо нещо, особено в съвременния свят и изисква много инвестиции, затова винаги възниква въпроса, бе сега ние като държава, може ли да си позволим световна наука на световно ниво? Човек е голям колкото са му мечтите и всичко зависи от хората. Напълно реалистично е хора, които имат идея за бъдеще, да построят нещо, което не да настигат, а да участват в световния процес, защото науката не е нито българска, нито немска, нито американска, тя е световна и планетна. Аз се занимавам в тази област, която е областта на светлината, науката за светлината, там и лазерите като устройства, които управляват светлината, от десетки години. Правил съм няколко лаборатории по света, в Бостън, в Норт-Уестърн, в Мюнхен. Светлината, тя има фундаментално значение не само за живота на планетата, но тя може както да променя, да създава технологии, така и да решава принципни въпроси и отговори, т.е. чисто фундаментални въпроси. В единия случай се използва като инструмент за анализ, в другия случай се използва като инструмент за създаване на технологии. Хората използват скоростна фотография от много години, може да кажем вече стотици, за изследване на бързи явления. Но винаги остава един проблем, когато се решава въпроса колко е най-бързото явление, което можеш да наблюдаваш и за най-дългото време, за което можеш. И в момента има една пропаст. Ние всъщност една от задачите, които решаваме и вече решихме, е да повишим динамичния обхват на тези устройства за измерване на скоростни процеси с 10 на 6 пъти. На нормален език това означава, че ако правиш филм за атомите и молекулите, ти виждаш тяхното движение, но процесите са много бързи. И уредите, с които ги измерваш, те са пригодени да измерват само бързи процеси за кратко време. Но ти искаш да видиш и по-продължително какво се случва. И ти вече си ограничен и трябва да отидеш до друг метод, друга методика, други апаратури. Идеята е с едно устройство ти да наблюдаваш както най-бързите движения на електронните състояния на атомна, така и на молекулите и в дълъг интервал от време, което е вече до секундната област. Често човечеството е изправено пред предизвикателствата на кризи от различен характер. Ето, ние в момента се намираме в глобална планетна криза. Какво трябва да направим в този случай? Струва ли се да се занимаваме с наука или трябва да търсим методи за оцеляване? Това е живот в агония. Да живееш в агония не е да решиш проблеми. Затова в условия на криза е важен активният човек. Не случайно ни има една важна истина, че знаещия човек е повече от безгрешния. Активният човек, той е който ще реши проблемите. А кога човек може да бъде активен?
Метоводителският триъгълник – наука, образование, индустрия. И в този аспект науката е не само потребна, тя е и средство да решим проблемите. На нея може да се облегнем, защото знаещите хора, те бързо създават и технологии, откриват причините и не да ходим на стените на плача, а всъщност да търсим инструменти, да запретнем ръкави и, както е казано в Светото писание, иди и работи. Защото работата е средство, в случая, в общия духовния смисъл на думата, за развитие на човека. Развиващия се човек не може да прегъне крак пред проблемите, които му се струпват, колкото и тежки да са. Ако ние погледнем на бедите като предизвикателство, като нещо, което трябва да възмогнем, нещата вече имат други измерения. В момента на криза се показва не, че липсва знание, а че липсва добра организация на обществото. Когато едно общество паразитира, паразитизма всъщност се показва на преден план. Едно болно общество, което паразитира в своето развитие, то няма как да съществува в ситуация на криза. Единственото, което може да стане, е да се промени. Иначе всичко, което не се промени, то неизбежно ще загине. Проблема не е в това, че ще загине, а това обновление е потребно за всеки човек. Някой ще чуе ли образования човек? Никой няма да го чуе, ако няма криза. В отчаянието си хората често търсят оправдание в това колко лоши хора има, колко лоши сили има, колко вреди има. Всъщност проблема не е в какви лоши хора има, проблема е какви са добрите, които имат енергията и желанието да трансформират това, което се нарича лошо, в добро. Ами, България няма друго място, където може да намеря това, което ми трябва, само при тебе. Нормално е всеки да си зададе въпроса, кой съм аз и какво зависи от мене. И всъщност най-лесното оправдание от мен нищо не зависи. Или пък лошите сили са толкова големи, че аз не мога да ги променя. Всъщност това е най-грешната философия, която може да ни помогне, особено в криза. Идеята, че човека вече, след като си зададе такъв екзистенциален въпрос, той се хвани и направи крачка напред в своето лично битие, в социалното си обкръжение, той вече е оформил месианство в своя път. Той е направил крачка напред. И това е тезата, която се гради във всички области, не само в изследователската област. Тя важи за цялото общество. И по този начин ние се научаваме да носим отговорност и да участваме в това, което се нарича социална молитва или култура. Ето затова вътрешното просветление или озарение, вътрешната светлина в човека е много важна. Тя всъщност е идеята и за пробудената съвест.